покажа как се прави омлет. Така, за центурът ще трябва масло, яйца, или сирене, или моцарела, и шунка, и да излиеме масло. След това нека да разбиеме яйцата. По принцип може по 2 или 3 или по 4 и да сложим малко зехтин, за да загрее. Така. И през това време смятам да подготвя и подправките. Които ще бъдат сол, червен пипер и черен пипер. И тук по принцип можете да използвате или моцарела, или сирене, обаче в този случай смятам да избера сирене, като за целта трябва да го настържиме. Добре, сега е време да сложим шунката. Червен пипер, черен пипер, след червен пипер, сол. Така. И да настъргам сирене. Така, време за преобръщане, за да не изгори. И сега една минутка горе-долу да поизчакаме. И
вече да го поспираме. Идеално. Сега време да си взема чиника. Айде, ще бъде голяма. Нещо се е залепило, ще го махна. Слагаме. Идеално. По принцип, трябва да се старайте да не изгорява и да няма черни петна. И в този случай няма, тук малко има, ама не е изгоряло така. Сега време е да украсяваме. Ето тук. Можете, ако искате на красивицата да сложите сол. Време да наредиме. Какво още да добавя? За окраса. Смятам още малко сирене да си взема. Факт е, че тук се отплел. Да го настържа. Малко червен пипер за окраса също. И горе-долу това е. Това е по моя рецепта. За другото видео, другия път ще направя омлет, обаче този път по-различен. Без месо ще бъде горе-долу. Още такива видеа смисъл да снимам и може да коментирам. Чао!